Шестима учители и двама директори на училища в Разградска област ще бъдат наградени с престижното отличие Неофе Трилски. По предложение на Регионалното управление на образованието ще бъдат отличени Атанаска Стойчева, главен учител в средно училище Христо Ботев в Разград, Севдалина Хинкова, старши начален учител в училище Васил Левски в Лозница и Елена Славова, педагогически съветник в професионалната гимназия по икономика. От основно училище Васил Левски по предложение на Съюза на българските учители ще бъдат наградени Димитър Димитров, старши учител по математика и начален учител Лидия Горчева. Престижното отличие Неофе Трилски ще получи Атанас Атанасов, който е учител по специални предмети в професионалната гимназия по транспорт и строителство Христо Смирненски. Ще бъдат наградени двама директори по предложение на Съюза на работодателите. Това са Стойчо Стоев, директор на професионалната гимназия по химични технологии и биотехнологии Мария Кюри, и Румяна Ненова, директор на детска градина Приказка в Разград.